Здравейте хора, аз съм Деян и аз за вас хубави видеа в YouTube и TikTok. Отдавна не съм снимал за видеа на този канал. Не знам как ми се появи лице, но нищо, ще го махна после. Сега играем стил A Brain Rot. След 10 минути има едно ВВ. Тия неща мани не ги гледайте, че ми трябваше за едно нещо. Но аз ги продавам. Лос Матеос виждам. И хора, си купих телефон и играя от телефон също. Но аз нали сега искам да снимам видео и затова играя от компютъра. Саур, брат, хора. Това е много добро. Давно не съм снимал видеа и съм забравил как се снима. По-точно, не съм забравил как се снима, но забравил съм как да качвам. Хора, 1x. Хора, това е брутално. Много е брутално. И си купих вчера за 375 робъкс един килим. А сега имам 70 робъкс. Ако не ми вярвате, сега ще ви покажа, например, на това. Къде беше? Просто ще левна и ще покажа 70 робъкс. Ето. Аз имам и скина Adidas. Хора, показа, ето тук направих скина. Защо са ми го махали тук скина? Хора, това е гадно. Само на това да ми махна. Аз сега ще събирам за това 165 робъкс ми трябва за това. Много е яко брутално. Или скина Семи, създателя на стила Brain Rot. Аз имам private сервер стила Brain Rot за 75 робъкса. Ето първия и втория. Добре, ще приключим на това видео. На всички, чао!